Здравейте! Това е кратко обучително видео за това как се прави кунджуа, класическа аюрведа. Сварете 1,5 литра дестилирана вода заедно с щипка сол. Пиете докато водата е още топла, но в никакъв случай гореща. Опитайте се да я изпиете на един дъх, без да бързате. Пиете докато водата свърши или докато не можете да поемете нито глътка повече. Когато сте готови, се изправете и се наведете на 90 градуса. С два пръста в гърлото започвате да изкарвате всичко, докато сте сигурни, че не е останала вода в стомаха. Може да си помагате с другата ръка, като притискате в стомаха. След като направите кунджуа 2-3 пъти, този процес ще е естествен и няма да ви коства никакви усилия. Като сте готови, започваме с упражненията. Упражнение 1. Легнете по корем и се повдигнете, завъртайки се надясно, така че да виждате лявата си пета за около 5 секунди. Повторете 4 пъти, без да бързате, а след това и направете същото, поглеждайки към дясната пета още 4 пъти. Упражнение 2. Изправете се и си вдигнете ръцете нагоре. Направете страничен наклон надясно, като се стремите да се движите само от кръста нагоре. След това повторете същото упражнение, но наляво още 4 пъти. Упражнение 3. Изпънете ръце напред, като усуквате горната част на тялото си надясно 4 пъти. Старайте се да не се движите от кръста, а само от рамената. След това повторете същото наляво. Упражнение 4. Сложете дясното коляно на земята и увийте лявото коляно отгоре му. Повторете 4 пъти, а след това минете към лявото коляно. Упражнение 5. Просто легнете удобно на земята и си починете за 2-3 минути. Накрая трябва да си хапнете малка порция мляко с ориз. Трябва да е добре сварено с канела, кардамон или други подправки. Може да посладите с сурова кафява захар или най-добре с шекер или джагари. Винаги си приготвяйте млякото с ориз преди да започнете с кунджуа. Благодаря ви, че гледахте и се надявам това видео да е от полза за вас.